За представен... Кое? Да, по-лесно е елементарно. Сега ще обясня той какво му фаш. Това може би е тая най-тъпата. Май тая е лесна. За представената система на двоичен 4 разреден цифров аналогов преобразовател с сумиране на токовете и четете стойности на изходното напрежение. Добре. Която се получава при подаване на входното двоично число, което десетично код е това, стойността на опорното напрежение това, определите стойността на всички токове в схемата. Тези всички токове ще определим. При това така посчете състоянието отворено-затворено на всички аналогови ключове. Приемете от операционния усилател и аналогови ключове за идеални. Аналоговите ключове са отворени при подаване на логаричество 0 на управляващия ход, така и затворени на единица. Брат. Така. Май да. Добре съм, снимаме. Всичко запаметя, всичко. Така, важното тук да знаем е закона на Ом. Ето. Скапане е закон на Ом. Всяка трябва да знае. Де факто, сега трябва да видим коя се получава. Така, имаме N4. Това е 4 битово. Де факто така си имат 2 на нулева, 2 на първа, 2 на втора, 2 на трета степен. И де факто имаме 4, така че търсим 4. 2 на нулева единица, 2 на първа е двойка, 2 на втора е четворка. Идеално. Де факто е това отпушенето. Де факто тук имаме нули, тук е единица, тук е нули, тук е 0. Де факто, щом тук е единица, значи това провеждаме токче. И от тук веднага може да кажем, че тези токове са затворени и през тях не тече ток. Де факто 0, 0, 0. И веднага сме си решили, че и R3 е 0, 0, 0. И де факто се протича ток само през R2. И сега трябва да напишем формулката. Тя е I R2. Тя по закона на Ом е равно на търсим тока, напрежението върху резистора. Тук имаме един пат напрежение, тук има различен друг пат на напрежение. Де факто не е неговото съотношение V. Тук напрежението ни е обозначено с VRF. Минус другия пат на напрежение, който е тук. Това пат на напрежение ние го приемаме за 0. V минус не е равно на 0 волт. Тук го приемаме за маса, де факто за 0. V минус не е така. Върху резистор R2. Следователно, заместваме. VRF-а не е 3,2. Това волта минус 0. Отдолу ни е 8 кОм. По 10 на 3. И от тук получаваме, като го разделим, получаваме 0,4 мА. 0,4 мА или 400 микроампера. Сега, другите токове, тук е ясно, беше, че са нули. За ИЦАПа формулата, сега трябва да намерим ето. Тук вече намерихме и R2, де факто ни остана още 3 тока да намерим. А ЦАПа, това е сумата от тези токове. Де факто и ЦАП не е равно и R0 плюс и R1 плюс и R2. Оле, чакай, че аз написах нещо грешно. И R1 плюс и R2 плюс и R3. Добър вечер. Как сменичка. Следователно, това тук са нули. 0, 0, 0. Протичаме ток само през и R2. Де факто, тук ще запишем стоеността, която сме изчислили. Която и това следва, че и ЦАПа не е равен 0,00. Изведнъж идва, така ще ги запишем, 400 мА. И де факто това се получава 400 микроампера. Вече имаме и ЦАПа.
VRF, VRF-а си е VRF-а. Де факто той ERF-а, те се текат буквално един и същи ток. Де факто тока е там един и същи. Де факто може да определим от тук, че и цапа, нали, цапа Точе, не е равно, да. ти ги тия клипове направо на господина да се освобождава от На, просто няма смисъл да се явяваш. направо не знам, вече за трети път. Нищо да го има документирано за... Как ги реши, че то вече е само да ти ги дадат и... Абе, май прав си. И цап. Това е... не коментирам. Е равно на VRF-а, който не е 400. Айде и аз да дам нещо от себе си, току-що си приключих курсовете по ЕФА. Браво, Еничка. Ще предавам на Арнудов, който и праща сега. Де факто. Идеално. И цапа вече сме буквално сме определили и ERF-а. Сега трябва да търсим VRF. Това е ето. Опа, че да го сте, това не ми трябва. Така. Как ще намерим тока в ERF? Следователно, V-out. Тук, ето го тока. Тук тече. Търсим, трябва да намерим първо напрежението. Това е напрежението V-out. Той не е напрежението, не е равно на тока по съпротивлението. Тока по съпротивлението. И де факто това е равно на отрицателно, тук е с минус. Няма да коментираме, що е с минус, доста сме го обсъждали, вече всички го знаем. Никой не го знае. Но го приемате, че е минус, защото тук е по напрежението от плюс към минус тече, тук трябва да е по-отрицателно, бъра, нещо такова. Приемаме го. Това е равно на минус тока. R. F по R. RF. От тук не е равно на минус 400. 400 по 10 на минус 6 по 2 по 10 на трета. Което това се съкръщава. Кило става минус 0,8 волта. Това е решението.